Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в може би най-дългото ми видео. Поне за сега, да е. Скоро може да има и друго по-дълго. Та, добре дошли в вашата любима Дорс. Какво ще направим и докъде ще стигнем, предстои да разберете. Разбира се, ако желаете да гледате следващият епизод, възможно най-скоро, не забравяйте да пръснете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Като нека дадем и някакъв дилей, тъй като ние можем да ги постигнем още днес и в това съм сигурен, така че няма как да го кача още утре. Имайте търпение, моля ви се. И разбира се, ако сте нови в канала, отивайте и се абонирайте, защото ни остават под 300 човека до 500 000. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Хора, готови сме за едно наистина дълго приключение. Като днес... ще се опитаме да излезем от А-стаите, а именно А-1000. То си мисли, че ще успея. Разбира се! Да, радвам се за теб. Надявам се... Да купа. Шперц ли да купа, витаминки ли да купа? Ами... аз ще взема шперц. Мания, витамините са безполезни. Мога и без тях. Ама не са безполезни, аз ще си ги купя. Между другото, може и фенер да си купим, за да не клатим постоянно. Аз просто ще запазя запалката или фенерчето, което намера. Минус 250. Отваряйте вратата, искам да изляза. Що няма и тази изход от А1? Просто да си излезам. Ма не ми пипай парите, ей! Тос пък, да не са твой. Вече са. Да, мечтай си. А, така. Айде, надъхал съм се тежко да излезем от онази стая. Опаля. Аз съм изключително пасивно настроен в момента. Пасивно настроен? Дай килчето на мен ми, дай майната ти. Вляза в шкаф. Добре, влизай. Аз не знам как ти толкова бързо лутваш, между другото. Някакъв тежък спамер си. Лепенка! Добре, сакът му хапе паяка, ще се върна. Да! До четвърта стая. Мисли си. Разбира се. Спри! Малко бяха! Как отваря вратите напред? Тичай мой, няма да му даваш на това Shadow Hex. Още лепенки само, хилове намирам. Еми... а, Василе, хе-хе, килче! Чакай, а, тук, има врата за отваряне. Да. Пари... А! Аз си тръгвам, аз нямам осветление, ти си нахален и излизам. Давай. Очи! Запалка за мен и ще я паза завинаги. Някъде чувам очи! Аз не чувам. Намерих нова стая. Да, връщам се да си взема лепенка, съжалявам. Ами а ти си много тъп, аз ти казах! Аз не чувам нищо. Ти без звук ли играеш? Ми, явно. Мхм. Чувам ги чак, като съм до тях, иначе ми пукат ушните. Давай насам. То така си играе Roblox. Да ти пукат тъпанчетата, иначе не става. 13-та стая. Компенсираме с ме, да. Как си излизаш? Две лепенки намерих и нито един от двата пъти, като ги намерих, не ми трябваха. Батерии, супер. А, лепенка, живи и здрави. Още една ми трябва лепенка. Остатъка. Аха, няма дръжка, чао! А, бързо! Умри! 14. Аре, влизай! Точка... Не, слизай, мой! Мале! Чакай! Къде беше 15? А, насам! Давай! Охо, паричка... А, не ми дава, вляза от него. Шкара се на... Василе? Грешната Саша, ако не беше отворил преди мен, ще я да си набида целия демч. И щяга ти щупя главата направо. Давай, лупай. Не знам къде си дори. И стайте. Събирам кинти. Батерия. Когато имаш фенерче, доста често се спамват батерии, което е наистина благоприятно според мен. Много приятно. Особено в The Rooms намери ще бъде супер полезно. Намери ли ключа? Разбира се, че не съм намерил ключа. Ти какво лутваш до сега, ако не е тайна? Пари.
Е, да, да, ама толкова бавно. Намери ключа. Ти намери ли ключа? Не го намери. Какво се оплакваш? Ми не съм го. Ми да не си аз го намерих, така че... Минавам стая по стая. Излизам. Батерика, изчакай! А, вижте, още една батерика. Моля ви се, добавете инвентар в тая игра. Изтървал си. Шкафове. Не ми пука. Знаеш колко ми пука? Така, 210 кинта вече. Какво за шинер на тоя светлина, бе, човек? Не може ли? Той е светлина, включи и фенер включил. Аз всички стари до сега не съм се ползвал за палката. На тъпно хода. Супер! Си вампир. Ей, махни. Колко пари имаш? Махни се. Моя ръчката. Тази ръчка е само моя. Махни се. Да. Оп. Замет. Изчезвай. Да, аз я дръпнах. Не, аз я дръпнах. Питам колко пари имаш? Достатъчно. Добре. Ти колко имаш? Казах ти 210. Еми 360. Ехе! Извиняй. 18. Че, що не лутваш? Оставам на тебе. Да, бе. Тука е празно. Я са, кючета. Витамини, вземи ги. Аз съм фул. А ми трябват витамини. Ама аз съм фул. Как си фул, имал ограничение на нещата? А. О, брат, късаш ми нервите, като лутваш с мене. Не, ами те, остави ми целия лут. 21, давай, слизай. Гошо идва Тошо, за да дръпне ръчката, шинай. Стой долу в мазето, за да вземеш ачивмент. Станах. Така. Взе ли? Да, взе. Еее, монстър ачивмент джият. Еее, добре, че съм аз. Не мога да оцелявам това. Тук какво имаме? Пълен мрак. Витамини. Пари. Още малко пари, кажи. Абе, аз се върнах назад, изчакай ме. Ох, мале. Троп. 3 часа. Аре, беше още. Айде. Чакай, че веднъж тук умря, точно на такава стая се включи ръж и... Ти не знаеш откъде да излезеш. Батерика, ама съм с фул. Увеличи ли са лута на батериите определено? 26. Не, просто трябва да се пават повече батерии. Нищо не са увеличавали. 27, Кендал, взимам го. Пеш, махай се! 28, ти взе парите, аз взимам айтемите. Аха, аз да умра от тъмното. 29, няма да умираш от тъмното. Номер 30, шкаф. Тинка за мен. Идва! Как да се вижда капчето преди да дойде? Изрода. Гей го! Ама е пребъркал шкава преди да такова! 31. Килче. Аз не бързам с влизането в другите стаи, за да гледам номерацията. Не ми показа номерацията, ако има нещо ще ме охапя и ще си тръгнем обратната посока. Аха, да. И си на един хит. Не, на максимум. 32. Говоря за по-натам. Идва, лошо идва. Не, май се очита, я чакай. Дошкав съм се пак. Василе, ще умра! Няма бе! Очите се идва. Добре, ти... Аз ти казах. Момент, че си много напред. И сега какво, директно ще спаунат, така ли? Къде да знам какво ще става, тръгвай си. Не, на следващата трябва да са. Ох, ама така ме стресираш. Бъди стресиран. Намери батерията. Чакай да си взема батерията. Айде, сига ми гапа ти, бе. Гадничко. Хубавото е, че ще скипнем. Това е по-лесно, отколкото да обикаляш просто така. Еднакво ми е трудно. Така да, еднакво ми е лесно. Айде, рън! Здрасти, Чарли. Задъра, приятелю. Айде, вече сме ти свикнали на теб. Ох. А той дали ги прескача или ги читва? Не знам. Ляво! Напред. Ай. Ляво.
и... И до свидания. Мале, колко се хвати екрана обаче. Еми ще се хвати екрана. Това се го увеличили. И че има замет... Монстре! Изкарам я къл с твоята голяма тиква, брат. Помислих си, че той е зад мене, като се обърнах. Той беше зад теб, като се обърнах. Фактически. До края на 50-та стая би трябвало да е чил. Къде си тръгнал? Не ходи пред мен, ти казвам. Набягам. А, много е чил. А, чакай, чакай, чакай. 47. 47. Там е паднало това. Ето, насам сме. Къде се скри, бе? Давай. Още една тъмна. Тук няма да има нищо. Ох, тази голяма твоя кратунка. И 50-та. Те 49-та, пардон, кай. Айде. Чакай малко. Виж какви работи. Парички, да, има... глобуси. Мале няма. Колко пари. А, така. О, брат. Чакай, чакай. Колко пара имаш? 290. Браво, стига ти. Айде. Чакай. Let's go. А. Имаше батерийка, бе, да вземеш. Не ми трябва. Еми, аз съм лево, ти си десно. Не бях аз с кода проблема, ти беше. Да, знам, но все пак. Там нещо свети между другото при тебе. Аз знам, сега ще го видя какво е. Той къде отиде, не го чувам. Книжка е била. Оу. Ето тук има една книжка. Отивай ти нагоре, приятел. От десно, аз от лево. И добре, така. Враца. А, така, браца. Я тук има ли нещо? Чакай, че този се връща. Не, между другото, отстрани на дивана той не гони, така че можеш да следиш там. Знам къде не гони, научил съм го вече. А, добре. Отдавна, отдавна съм го научил. Още от втория път знам къде да се крязва да не гони. Чакай, че... Някъде съм изтървал книга, която не я виждам обаче. Чем за хартийката? Добре, събрах всичко живо от тук. Колко ни остава? Дали хартийката ще лутна? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Една книга има горе, супер. Добре, сега ще отида за хартийката. Само първият път отиде да лутна всички шкафове за пари, сега отивам за хартийката. Ти много нагъл. Даже и тук събираш пари. Еми, разбира се. Аучен! Аре бе, Гоше, знам, че няма да дойдеш тука, просто се махай. Да, ма ще дойде към мен. Та идва... Да, каде да отива. Добре, готов съм. Че взе хартията. Чакам за кода. Чай само, че слиза към мене. А не, не, стой. Квадрат, кръг, хикс... Чакай, чакай, ром, чакай! Тегълник. Квадрат... Кръг. 9-9, да. Хикс. 6, да. Наклонено квадратче, ромче. Чакай, че идва. Чакай, че точно до мене. Мале, това е трудно. Следното е триъгълник. 7. Доста труден код. 9, 9, 6, 5, 7. По-мой трудното. 9, 9, 6, 5, 7. Елементарно. Защото не мога да скипвам числата и трябва да... Добре, аз съм готов да излизам. Добре, идваме сега. Така. Пиши кода. Добре. 9. 9. 6. 5. 7. Готово. Вънка. Браво. Изи пизи. Това беше бързо. 52-ра стая. Охо, ти купуваш ключа. Аз взема кръст. Така. Да му донейт, нали? Какво ще става да му донейт? 10 кинта ще му донейтеш, май. Да, айде. Да, да му 10, ама ако получавам за 53. По-добри оферти ли ще получа следващия път? Не знам, едва ли. Той мрази всички. Този не ми се струва, че мрази някой. 50. Чудовище ли чух? Дали не идва? Не знам. Май изкарах шакъла. Спорта, аз това чух. Стой. Стой. Котото ми е писал нещо. Ох, 56. Мигнаха да, такова. Флеш шкаф, шкаф, шкаф. Идва ли? Идва. Да.
Мале, ще се удуша! Моля те! Мини! Мале, точно на късмет. Що ми каза да вляза толкова рано? Ама ти глух ли си? Просто исках да седиш готов за влизане. Не веднага. Аз съм умрал чакав заради те. Ами, шанс 58. Аз ги чувам чакът са близо. И ги чувам хиперсивно като са близо, не знам защо. 59. Чакай да светнем. Тук вече и дима пари. Къв беше този звук? Душа някакъв. Да, но е светло тука, добре, светло е в тази. Добре, айде да ми... И чакай, стой. Ще изчакаме, за да светнат вратите напред и дръжките, за да не ги търсим 3 часа. Си ултра мизерен. Разбира се. Добре, аз ще разхода тука в тунелчето. Аре бе, това даже не светна. Влизай. Ето, светна. Така, а натам е, давай. Що ме следваш и що следиш? За да ти е светло. Не ми трябва да ми е светло. Добре, шефе. Аз си лутвам тук първо. Аз все пак ще си взема и другия фенер за всеки случай, ако за този батериите угаснат. 10 пари ако ти пука. Така бе, точно. Проблемът е, че някой път най-вероятно ще трябва да вляза да пофармя пари. Тъй като с айтемите, които купих днес, съм тежко назад. И сега ще ми даде супер малко. Не, давай. Отварям. Чувам го. Идва нещо. Нищо не идва. Отваряй бързо. Брат, нещо ръмжи отзад. Влизай веднага. Ръмжи ти главата. Хо, 57 кинта събрах от тука. Някаква мизея. Ужас. Си майче. Сега концентрацията на Макс. Ще се концентрирам да не кажа къде. Запалка работи или пръст? Не работи безкрайно. Купувам фенера. Така, фенерчето. Те запалка работи. Вадя другия не, фенер. Не, не е безкрайна. Е, поне за Кендала знаем, че е безкрайна, но той не е. Ай, ти ми го крадна. Сега ще ти шивам фенера. Ти ще ми казваш за всички звуци, защото аз е така ще правя през цялото време. Добре. Значи батерия за фенера, ако ти трябва. Трябва ми, разбира се. Тя му пиква са за какво съм и въобще. Ами, чакай, ти си купил локпикове? Нали ти казах в началото? Аз ти казах витамини вместо локпикове, но добре. Аз имам витамини в мен. Мале, аз имам толкова много предмети, че още... няма да мога да ги извадя адекватно според мен. Още батерии изпускаш. Много ама батерии. Ама фул съм! Ма ти може да си ползваш хубавия фенер безкрайно. Напротив, другия е по-хубав, защото не трябва да го клатя. Точно това ти казвам, хубавия фенер мога да ползваш безкрайно, защото има батерии навсякъде. Да, да, но са за какво да светя? Казвам принципно. Не ти казвам да светиш. Били не ходил пред мен, защото не виждам пътя. Аха! Да батерии. Охо, килчета изпусна. Ти малкото пари. Аха, но килчета съм изпусна. Видях една сутинка, каква ти килчета. Аах! Как ги взе? Тук е борбата за пари. Видях ги, ама твърде късно. Идва! Чакай. Не. Само мръдна. Ох. Не мърдай! Тос пък. Нали знаеш, че това... до 40-та стая най-вероятно няма да се появи. Само не се появи първият път, като влязахме в 10-та стая. Е, да! Шанс! Това беше наистина доста рядък случай. Пак ли трябва хардиш? О, кючета! Ми аз чувам. Кючета в дясно! Ня-ня-ня! Взе ли ги? Не си ги взел. Та пак. Две кючета и стърва. Защото се състезаваше на другите. Така. Не ми трябва тия стотинки, искам които пари. Колко имаш? 520. Как 500? Ау, да, то, защото и се запазват. Мале. Тя кюлчета дадат много малко. Еми, трябва да са с допълнителните там, какво бяха, някакви камъни. Тогава дават много. Тогава дават много, да, но микроволнова с кюлчета. Ай, предсаках се. Не ги видях. Чуваше някакъв дътишо. Взех тая мизерна сутинка, да.
Але още колко много пъти имаме? Стотинката за мен. Как я взе? Пред тебе съм. Не си, на моя екран аз съм пред теб. Не, на моя екран аз съм пред теб. Не, пъсвай се стола! Хе-хе-хе. Майната ти. Когато играем вместо страшна игра, игра да събери паричката. Пари симулатор! О, хубаво ли? Извинявай много, ама аз ги взимам преди тебе. Няма такова нещо. Как ги взимаш преди мен? Ааа, в миналия епизод аз бях така. Айде, отклони се за парите. И ще се отклони за тези, които изпусна. А, отвори се врата пред нас, да знаеш. Вероятно чудовище. Скоро. Нещо си деградира, май. Не, не, когато се отварят врати пред нас или се чува такъв саунд, значи, че наближава чудовище. А стигнахме далеч. Чули го нещо, диша. Не беше. Диша. Диша. Мале. Килче, а така изпускай ги. Не ме изкушават. Аз съм толкова назад, че ще ме убие нещо, ако дърпаш толкова напред. Имаш буст! Няма да си искам витамините от сега, да знаеш. Не бе, като си по-назад получаваш автоматичен буст. Нямам никакъв буст, защото съм на такава назадничевост, че не ми дава. Ей, лъжец! Отиви за парите. 270 вече. Моля! Нито едно чудовище до сега. Окей, игра. И сега ще ти излезе то за стопа, докато горим парите. Я мини пред мене, че та твоя голяма глава човек много ми пречи. Идва. Върни се! Бързо! Взех си парите, бе. Айде, много си нагъл. Няма да ти ги оставя на тебе, ще умръвно ще ги взема. Ох, боже. Алчност. Лошо нещо. Трябва да запомним как изглеждат стаите с шкафовете. За да не се панираме. Аз знам, аз още в втория клип ги научихме изус, Василе. Еми аз не съм се старал. Така е по-интересно. Да не ги помня. Трябва да се стараеш, пич. Аз помня неща, които не искам да помня и не мога да запомня неща, които искам да запомня. Е, значи твой проблем. Аз пък нямам такъв. Брат, много си дразнеш тая глава, наистина. Моля ти се, оправи си героя. Нищо не виждам. Триглав ли съм при тебе? Не, не си триглав, обаче имаш... Иначе какво се оплакваш? Може да съм триглав. Зелена кратуна. Синя. Зелена е на моя екран. Синя е. Вот, как? Стотинчица. Оставих ти я на тебе, 300. Защото съм жал. Оставам ти тази стотинка да се А, 80? Бави. Бързо ги минаваме, така трябва. Колкото повече се бавим, толкова по-трудно. Моя да съм вършвал и дорсвал. Не вярвам. Нали помниш, правили сме такива рънове? Идва! Влизай! Пред мене са кюлчетата! Е, какво като? За мене са! Е, едва ги взе! Пари! Тихо сега! Че скоро може да почне да идва той отпред. А знаеш колко ми е притеснителен? Ами ние сме близо до 120-та. 78 не е близо. А, напротив. При тебе се спауна доста по-рано. Големо главо изчадие. Тук е едно шкафче. А, да не забравяме хладилника, че също става за криене. Седмо не знам. Ми аз всеки път забравям. И не го броя. Аз всеки път да се спия преди тебе в него. Това ми е ясно. Опа. Винаги като идва този отпреде. Да? Може да продължи, само един от нас мога продължи напреде, а другия трябва задължително да отида назад. Който е по-назад, трябва да отива назад, който е по-напред, да отива напред. Стан ти малко 350, а 100. Един шкаф. Пак един.
Това ще бъде по-лесно да си играе сам по принцип. Не. Дали? Не. Доволен съм от чудовищата до сега. Върни! Влезе ли? Не, умрях. Кво? Умрях. Ей, лъжец. Почвам да си ползвам другия фенер вече. Аз няма пускам фенери. Ти ми светиш перфектно. Ами ето! Този е по-хубав. Няма да хора за тия килши, ще мързи. Да. Давай да събираме само парите, които са ни по пътя. Аз това правя отдавна. Имам 900 пари, за какво са ни повече. Мале. Милионер. Милионер да в жилото. О, тя ще ги взема обаче. Абе, в жилото не знам колко е добре. Батериката си вземи. Имам, не бой се. Пак и той има доста често. Боя се. Ето тази ще взема вече. Така. То мисля, че го пълни на макс. Може. Чудовище? А, не. Не беше. Той, само... очакваме. Давай. Само сплашване. Дай ми да съм пред тебе, че знаеш, че няма да се върна коня от преди излезе. Ей, добре. Внимавай, да. Бавничко, но славничко. Светли ли ти напред? Да, много ми е добре така. Идеално. Не ми трябва да си ползна фенер. Хора, докъде ще стигне днес? Пишете в коментарите! Става лесно, тия сигурно повече от всякога. Ами... ако стигнем до 500-ната... между другото ще е готино на... всеки 200 стаи да правят по един изход. За да си правим преценката. Mm-hmm. Ако сме на едно хелт, дали да стоим или да бягаме. Сигурно има нещо такова. Идва. Мале. Доде Гошко. Този беше избеснял. А, мале, изкара ми акъл с това зелено човек. Викам се, апа това какво е? Аз съм зеленото човече. Ковичка, зелена. Да, зелена, главата ти е зелена, наистина. Само да те синя, по принцип. И гащите си зелени, не. Идва! А, стой. Само сплашване. Стой, бе, много бързаш. А, добре, ти си тука. Опа. Батерия. Не пълни догоре. Трябва да видя за батерии, значи ето тук. Има батерия, бе. На всеки стая има батерия. На всеки стая, добър български. На всяка стая, брат Василен. Да, така ти го говориш от друга и не мисля по... Чудовище! Само червена ли ще има днеска? Еми... ето се отплаквам. Хайде да светиш малко в този фенер. Еми, изчакай ме, много бързаш! Аз тази палка на тъмното ще изхъба нея. Доста по-лесно е, когато не трябва да спамя като животно. А просто си вървя, затова го купих. Следващия път яс. 148, охо. Я остим малко лес. Не, тя да пари така ще ги оставам. Охо, дай това. Не. Изрод. Това дава 25. Мислих, че е повече. Има никой да дават по 150. Отпред. Ето бе. Започва се! Усмихнато. Чакай, не бързай. Се върна ли? Чакай, не се. Тропа. Не, тръгна си. Стой! Стой, че те изгубих. Той всеки път, като се появява, се... О, мале, спрях! Аз не съм спрял, как бе? Спрях, не пипах! Майната ти поклета и рада си! Айде! Лошо! Лошо! Аз не мърдах! Взем си килчето за компенсация. Върни!
А, защо ги? Монстъра се стресни! Къде отиде, бе? Защо толкова назад? Влязах в хладилника! Ох! О, боже! Чухте как ги отваряш? Мисля, че избягах 5 стаи назад, превръщам се. Буквално! Имаше 3 шкафа! Не ги виждах. Еми, много бързаш! Пича, на половин точица съм живот. Мислиш ли, че имам избор? И аз ти казах, когато си на едно хелт, паника. Тук има доста. Иска да взема парите и гледах в шкаф. А, ако знаеш, ще я да ти ги взема. Ти учи, да чакай да ги взема тез. Не. Добре. Ей, оцелях. Мама мия! Монстър, какво каза? Ще бъде лесно! Дали ли те? Чакай да взема... Туи! Нещо... Шкаф! Влезе ли? Чува. Я, какво чува? Еми, сега ще видиш! Не е нищо притеснително, не виждам. Не знам как си стървал кючета, но ти благодаря. Ставям ги, защото ми се занимава. 170. Няма ли хилове? Няма, за жалост. Ще е готино да има хилове. Поне през 20 стаи. Чули го? Не. Идва, идва! Как бе? Е бант. Лъжец. Под напрежение съм. Аз не, просто ще умра от това, дето не спира. Да, нали? И аз така мисля, че някой от нас. И два. Опа, върнах се. Мъртъв съм! Монстъре! Монстъре! Дойде първо при мене! Оцеля ли? Монстъре? Той умря. Къде го чу? Аз не го чух въобще. Само като ми беше на гъза го чух. Мале, мога казах да ти взема айтемите? Казах ти да ми казваш. Казах ти! Не го каза! Казах го! Казва? Какво каза? Идва! Или не знам? Не, не си. Ох. Не, не си. Ох. See you next time, айде да ти го... Ти като излезеш мисля, че ме респаунват. Не знам. Ми, не, не. Ще карам колкото мога. Съживяване, няма ли някакви робък за да се съживува? Купи си! Така ли не че даваш пари за игри? Само завод. Еми! И нека силата да бъде с мен. Някога, друга игра, която ми харесва, може би пак. Напомпан съм с предмети, човек. Имам буквално всичко май в играта. За да усмивкем. Какво е толкова щупен то, бе? Ми не, аз не знам ти как не чуваш. Ми не знам и аз. Като е до мене го чувам грамословно, както е казал един човек. Ама, а той се връща. Както трябва пред тебе. Той ми влезе пред шкафа, брат. От шкафа ми влезе. Къде си, бе, пич? 180. Сега поне ще има повече шкафове за мен. Опа. Ти сега вече можеш да ходиш напред винаги. Не е нужно да се връщаш никога. Абе... Винаги, когато този идва, има един шкаф напред. Винаги. И хладилник. Да не забравиш хладилник. Да, да. Там е част, нали знаеш, малко съм скаран с виждането. Ти с слушането, аз с виждането. Често умирам заради това, че имам сляп на окото. Ето. Господин Усмивка се връща. Не, брат, то с топа да се раздра го махнат. Много е тъпо като идея за чудовище. Защо? Мен ми харесва. Ужасно е, мраза, искам да мога си хода. Да добавя нещо по-трудно. Някакъв дете идва от небето, примерно, ама не и с това с спирането. Капани да добавят, ако трябва. Мале, колко зловещо се беше запътил към мене тоя. Скоро сме към 200. Няма да стигнеш 1000, просто не те виждам как ще успеш. О, не! Ще трай хардя, но ще стигна. Няма 1000 пъти да идвам до... тука. Без мен не можеш. Едно микроволно ти има злато, както и да.
Няма, има батерия. Принципно ти казвам да гледаш микроволната, ако има ключите на върху микроволната. Айде, нали знаеш, куди... аз не съм като тебе. Охо. Чом ли, нека и си викам, че идва за тебе. Ай, стига бе! Тос пък. Аз мисля, че спокойно ще мога да стигна до 500-та. Аз мисля, че спокойно ще те убия то с топа. С кое? С топа. А, е. Той да, той ми е най-голямата трудност. Значи искам веднъж завинаги да мина А, 1000 стаите. И повече да не влизам. В The Rooms. Ще бъде супер. И трябва два пъти, защото я трябва го направя. Ау. За тебе имаше пари. Чакай. То ми изкара къла. Златото вземи. И си го спаси. Колко пари имаш? Не като злато, а като валута в играта. Чакай. Защо изрода на 200-та? Боже! Не 199-та, не 200-та. А, ясно. Така, батерия ми трябва обаче. 200. Айде, Васе, може да се спасяваш, ако искаш да ме съживяваш, или пък не можеш. Правиш. Чух нещо! И аз чух нещо и ти се върна към това нещо. Еми, търсех шкаф, ама... След 200-та е. Е, сега би трябвало следващите 5 стаи да е някой от тях. Ами, аз не виждам такова нещо. Май, няма изход! Има, има. Може и да си го изпуснам. 203? Батерия, най-после. Че почти ми угасна. Е, почва да го отсъкаш това, мъдресава. А, не, не, не. Си карам стоя. Ох. Това светещо в червено ме стресна. 207! Let's go! Колко ти беше рекорда? Е, до 200, аз не съм стигал по-напред. Ей, още 230 ми е, мисля, че моя, така че още малко ти трябва. А на тебе до тогава не ти се беше спавнал той отпред, смятай. Си бил е бахти късметлията. 210. Май веднъж ще спавнам, може би само един. Ето, тука е! На 211. Ето я. Хайде, продължай. Така. Няма си, еми, да, няма да бягай. С Богом! Айде! Васко къммитна, как се вика. Айде, червеното излезе. Той мале, това напишка. Беше много злобно. 213. Батерии! Не виждам никъде. Ами трябват. Чини, че ще трябва да штракам. Много досаден саунд. Бих си изключил звука на играта, ама... Няма как. На земята по ъглите гледай за батерии, там са най-много. Къде? По земята на ъглите. Да бе, знам, ама не виждам. Еми... Защото не ги осветяваш, как ще видиш? Ето батерия. Така. Само спокойно. Без напрежение. О, не. Без напрежение и в този момент вратата се отваря сама. Тука две килчета. Охо, три килчета. Мале, ако знаеш колко пари имам. Това е май най-богатия рън. 222. О, да. Какво? Колко имаш? Имам 1200 мънита. Да. От златото. За да вземи още една и ще ме миниш по пари. Сега ще вземем. Ето. Още. Хммм, 227. Между другото, за 44 минути стигнахме до тук. Миналият път, за един час, бяхме по-назад. А, не, горе-долу така, чакай, ние се върнахме в Дорс. Забравих. Сега изведнъж има пък супер много такова. Отварят се врати. Тихо. Отварят се врати напред, значи скоро чудовище. Не. Опа!
Ето го! Не. Да, значи това на екрана се появява, когато... врати напред се отварят. Мисля, че те подсказват за него. Кое? Когато се чуват врати напред да се отварят, най-често тогава се появява това на екрана. Поне от опит. Това разбирам. Ага. Ако е наистина така, после ще го проверя в нета. Или до края на играта ще разбера просто. Ще ни е по-лесно да го предикваме. Аз си наистина чувството, че ти ще стигнеш милядната, ако продължаваш така. Да не се удари още от този стоп. Еми... няма лошо. Аз ти казах, искам да ги мина веднъж за винаги. И повече да не се връщаме ще, тук. Ще трябва два пъти за винаги. Проклето да е тази игра. Разбира се, два пъти за винаги и за тебе. 1500 кинта, let's go! Oh, е, да им разкъм. Още три пъти по толкова! По колко? По 250. Той си тръгна, тръгвай. Една четвърт минахме. Още три. Мина. Добрата новина е, че съм на фул хелт. Като го схванеш не е чак толкова трудно, защото има само три вида чудовища. В Дорс има доста повече. Да, де, ти въпросът е, че аз не ги чувам. Еми, въпросът е, че не знам как не ги чуваш. Не знам и аз. А, напротив, не се чуват. Я отваряне на врати, то червения ми изскочи на екрана. На рандъм е май. Алло? Мале, мале, мале. Ако не друго, поне ще умра наистина доста богат. Вече съм с почти 2000. Ти да не заспиш? Прехапах се. Аз не знам, но мисля, че ще ми трябва почивка по някое време. Концентрацията ми хаби много енергия. Буквално... очите са ми разчекнати на 100 места. И слуха също. Напрегнат на макс. И да видим кой до момента е познал, че ще стигнем до 260-та стая. Аз предполагам, че хората ще предположат докъде съм стигнал по дължината на епизода. Една преглотача за черен екран. Така. Тука малко почивка. От червеният злобар. И продължаваме. Говорейки за заспивай. Той заспа наистина. 48 минути. Чеви, ако тук ми е пратил. Вярвам в тебе, че му се спреш малко съм. А! Втори изход чувам! Чувам втори изход! Или нещо друго! Чувам злодей. Да, злодея, аз го чувам. Май си тръгна. Я? Дали бе? Ха-ха! Съжалявам. Но аз продължавам напред. И ми трябват батерии. И пари. Въй, дано ми ги умножи повече. Ще е хубаво на всяка стая да ми увеличава мултиплайера с 0,1. Че малко. Добре. Мама мия. Готов говориш. Вече съм с 2100. Ти си само на 270. Боже, тя не стигнеш никога. Ами, да. Далече. Изхода все още. Бих казал, изглежда само като далеч. Мираж. Чук ти нещо. Го виждаш като мираж дори. Така ли? Не ми дава да взема това. Не мога влизаш под масата. Не ми дава да взема батериката.
лято. Още една батерия. Монстъре, бе! Тия звуци твой! Имаш стотинка, а така. Видях, видях. Изпусна на плота. Не ме интересува. Моля си тръгна с 10 бона. Ако играя само самото начало, според мене мога. У мен няма мене, играеш сам. Абсолютно възможно да си тръгнеш с 10 бона. Добре! Мале! И вземеш всяка една паричка, която трябва. Това според мен ще го сънувам. Гей, аз не изпадна в сън от тея. Аз ще го сънувам, ти ще заспиш! Ми, различно и да играеш. Знаеш коя ще бъде най-добрата комбинация? Минавам Куйоше Румс... е най-добрата комбинация. И минавам... Куйоше. Какво? Така ли казах? Да, Куйоше е най-добрата комбинация. Оле, майко! Ох, майко, какво, майко? Излезе ми червения. Поздрави за него. Да, да, поздрави, изкарам я къла. Най-добрата комбинация ще бъде да мина... The Rooms и Doors едновременно. Ако го направиш, аз откажа тъпата игра за винаги. Идва! Хай! Не идва, не идва. Идваш. Това беше сплашване. Гле, аз да не те изплаша. Бу. Па батерия така? На бюрото, внимавай да не умреш. Внимавам! 2600 кинта, let's go! И баба знае къд ги чува. Еми, чувай ги и ти. Следващия път ще надува звука. Добре. Така, рестартирахме записа, за да не стане фал с нещо. Толко. 294. Ще мога яко да те спре тока сега. Аха. Изобщо няма да бъде готино. Що мисля, че ще е добро оправдание за провала. А... Който аз е няма да се проваля. Опа, червен! Два червени! Намери ли ми се струва или този става все по-зъл? Да, ще те убие все някога. Ако не те убие, то трябва да спреш на него. 298. Щеш да е готино, ако и кръста бачкаше. Еми, нема бац. Нали? За зеления. Поне го имам! Като излезеш от тука ще ти е полезен, за са... Като... Смърт. Реално с кръсти... Всички предмети от тебе... Минаването на... Торс после ще бъде по-лесно. Така. Така че само трябва да се измъкнем от тук. Ох. И са на финала баш на стотната става голямата грешка и GG. Искаш да кажеш на хилядната стая. А, то между другото, като минеш... The Rooms получаваш achievement. Разбира се. Но умрелите не го получават. Не ми трябва. Викаш, ще го минеш. Не, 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 не вярвам да го мина някога, ама ще се опитам. Смисно със звук мога да го мина, евентуално, ако ми дадеш няколко дена. Няколко дни? И да, защото... Повярвай, на нас няко... това, кое влиза не ни е? Трето май. Четвърто. Едно за мене, две за тебе и това ти е четвъртото. Първото ти влиза някой, не го помниш, беше ужасно, нищо не направи. Еми, било е първо. И не сме проучили. Нещо, което... Нещо, което някои хора не ги кефи, е съответно, че не сме проучили нещата предварително, обаче пък така на нас не ни е интересно. Ние обичаме да ни е трудно. Да. Оу! Е, това е! Най-голямото злато. Боже... Най-голямото злато? Какво намери? Да. Еми, петрол? Уния диамантите. Също за петрола може би щеш да бъде по-скъп. Не съм използвал и витамини до сега. Аз си спомням как ги използвах моите они. Избегах мене... петстай назад. На мене не ми трябват витамини и такъв чувам го как чик чик отваря. Не ми хареса как го надбягах, просто аз буквално скарам и изпреваря.
Да, или когато се струшиха витамините, не спрях да тичам назад. Така. Бавно и спокойно. Днеска много слаби чудовища се появяват. Ето това са чудовищата! Много са слаби, този преди се връщаше 20 пъти. И се спамваше много по-често. Е, то дали ще се върне, аз ако съм се вкарал в шкафа няма значение. Тъй че по-добре да не се връща, само ме бави. Ама се пускаха повече, сега съм много редки. А, да бе, да, ти то червения, виждаш ли го на екрана ми? Като червения изкача. Червения е най-лесния. И ти умря от него. Умрях от лицето, което идва от пречото. Да, бе! А. Опа, така, влизам тук. И нямаше да умра, ако го чува. Няма не го чува. Също гледам пред мене. Обръщам, тичам със всяка сила назад към шкафа, ти не ме предупреждаваш. Ти си влязал, аз не съм те чул, че си казал нещо. Еми, добре, може да е била моя грешка, съжалявам, но не мога да служам постоянно и да... Нали, са... Надвикай ме. Аз си знаех, че такова нещо ще се случи при положение, че са 1000 стаи. Няма как се в някоя да не объркам нещо. И ето, аз обърках за теб. Не съм на лицето, чакай малко. А, не. Кислородна маска. Гледай, по лице грозно имаш. Моето ли роботче? А, не, тук ама не съм роботче. Робот си. Ох, гадната усмивка миризлива. Извинявай, но в момента едва чувам нещичко. Ако, ако съм тръгнал да говоря нещо, няма да го чуя никога. Тръгна си. То май като съм само аз, не се връща. Не, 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 няма така глупост, не го говори си. Е, откъде да знам? Хладилник. Значи... Няма да ти казвам колко пари имам, докато не умра. 333! Имаш 1600 пари в момента. Не. Имаш 1400 пари в момента. Не. Дори не си имаш близо. Имаш 2200. Не. Имаш 2300. Не. 2400. Не. И 500. Чакай. 1900. Повече са. 3200. Повече. 69000. Да, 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 да! Добре, 3400. 3600. Айде да не... Те чакам 3 часа, това кюча не мога да го взема. Аз не го смятам така, защото не съм... Забравих, че не съм тук да ти ги крада половина. Аха, да. Еми, виждаш колко пари. Ай, колкото по-напред отивам дава само кючета. Но разбира се. И чудовищата не стават по-силни. Е, да, те не стават по-силни. Ай, хубавото тук е, че няма босове. Които от монстра, нали? Трябва да се мъчи да минава. Аз съм шефа на боса. Още един изход намерих! Ако искаш, дърпай през него, баци. Не, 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 не. Здравей. На 350 ли е, не? 350. Да. Ма само ти, че... Ако тръгнеш да се мъчиш да го минеш това да хипертежко, няма как да ти се прави. Еми, надявам се да няма. Трябва да ти излезат няколко чудовища едновременно, за да стане нещо. Да ме хване паниката. Не паниката дори, просто някакво странно чудовище. Ох! Аз през това време ще видя на лот новите кутийки, какво представляват точно. Боже господи! Танкове в главата на монстъра. Оле-ле, отворих ютубера и той пича гуркия. Няма глас, няма да те слушам тези, че съжалявам, ти не мога да кажеш една дума. Вече 4000. Така. Я да видим как ще бъде до 400-ната стая. Ще има ли нещо, което да ме сплаши? Ако трябва да отброявам, сигурно над 50 пъти са се появили чудовища. Внимавам, силе. Внимавам. Лошо да не стане. Врата ме заболя. Наистина се схванах. Хора, благодаря ви, че стискате палци. Искам да струшите лайк бутона. Ако сте още тук и не сте скипнали до финала, да видите какво става.
Надявам се да не сте скипвали. Мале, две чудовища едновременно. И сега някакво допирай на пенсията. Яко сте тука, напишете монстра 1.65. А така, да видим кой чул монстра колко е висок. Напиш... О, не. Иде, мъртъв си! Няма, убирай. Няма, беше фейк, беше фейк. Добре, че беше фейк. Никой няма да е на тази част. Освен ако не заспът, аз бих заспал. Хм, да, един страхотен епизод за заспиване. Помням си как веднъж ти реши да изгледам всички криници, дед беше направил преди да легнеш, защото нямаше нищо за гледане. И заспах на втората. Значи ти е приятно да ме слушаш. Радвам се. Не, ме измаряш. Обратен ефект. Как ми действат едни неща в момента стои. Котихи от... Стана положително твоята майка. Браво, браво, браво. Нещо ми е бъгнал ютуба. Като нямаш кафи... Къде си бе, Shadow Hack? На 374. Гледам с отдаления. Ти нали беше казал? Най-бързия спидрън или нещо такова е за 2 часа или какво беше? Аз да съм ти го казал. Мислиш, че съм гледал някакъв спидрън на това? Да? Нинджата го е казал. А, възможно. Който дори не можа да влезе тук. Обаче аз съм сигурен, умря, че... Два хиляда ще събера... Да отида ли да ви да купя най-бързия ръж? Айде. Да се ориентираме горе-долу. Оба. Че ми е интересно. Със сигурност аз няма да съм поставил рекорд по спидрън. Ами ти вече не си го направил. Мисля, че някой ще даде 500-ната вече. Еми, ние с тебе се карахме за пари. Да, 2 часа. Малко над 2 часа. А тук гледам един бейсик нормален човек за 4 часа го минава. А, не. Няма да е толкова бавно, повярвай ми. Значи... След като пич, той умра... го минава с хакове. А... Как бе? За 4 часа с хакове. Не, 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 не. Не е възможно за 4 часа с хакове. Той вижда... А те са много хора. Как кой играе с хакове Roblox, за пич? Ти добре ли си? Явно има. Не, не. Сигурен съм, че... И всичко. Значи... За 20 минути... Също чакай малко. 30... От 30 минути съм тук, само да ти кажа. А вече съм на 400-ната. За 30 минути. Този, който за 4 часа го минава с хак, просто явно е много, много слаб. И че е на 900-ната стая и всичко му е светло и вижда всичките чудовища къде ще дойдат, всички пари къде ще видят и къде са вратите. Ясно. Мизерна работа. И шкафовете също да не забравяме. И кво? Доставя ли му удоволствие? Не знам, значи с... Тихо! Тези читове за час и половина за сега. Аха. По няколко пъти бе минало. Усмивката. Ей, тука ти умря! Точно по този начин. На същата врата. Преди 1000 стая обаче. Значи... С хакове най-бързо час и 40 минути. 40? Час и 40 минути. С лоу хакове и всичко. Еми, айде аз ще опитам да мина този рекорд. Сега ще видим. На фул ръж. Е, добре де. Няма да е фул ръж. Пича на места дори летеш. Имаше speed boost, безкрайни витамини. Моля! Аз защо си им чуш, че по-бързо ще го мина? Няма го минеш по-бързо ти. Ако си мисля, че ще го минеш. Пич, на 400-ната съм! И съм за 30 минути! Здравей! Ми, ще види, че ще отнеме много повече, отколкото си мислиш. Той да не умрял, бе, чакай малко, я да видя точно как става. Ха-ха-ха-ха, гледаш се и върнал, даже ето го, усмивката се върна. Дали ще дойде за трети път обаче? Май да. А, не, ще излезе. Чеки сега. Няма да се върнем. Излезе от тази 1000, о, а 1000 е брутална, вот. Смисъл? Не, няма да ти давам спойлери, трябва да се стигнеш сам. Но е френдли, нали? Ще се кефи, че е минал с хакове А1000. Буквално ще да ревне накрая. А. Признавам го. Че безкрайна светлина, няма никакъв проблем, че няма с чудовищата. Вижда всичко. Няма се очудя и ако това с усмивката, като му излезе автоматично. Тихо! Да, това би било най-полезното нещо, между другото.
Той е по-трайна хиляда. Той падна! Падна от мапа. А не, а той се респауна като падна, можеш да паднеш на хиляда. И взимаш един таблет, да. Опала! 403! Ето! Минах ти рекорда със сигурност. Много пъти. Пиче има толкова набичени хакове, че се телепортира в болницата след като излезе от тази хиляда. Напиша си някакъв чит код и се телепортира в болницата. За да се хилне, нали? То не мисля, че му трябва да това. Не, просто той го мина с 4 други човека. Боже, боже! Хората на какво са способни? Че ще отида да видя някой без хакове. Аз тука се мъча, брат ми. На тях има светличко. Един истински човек. Еми, 2 часа ако си хипер добър. Сигурно ще отнеме час и 20 минути на себе. Хайде, 2 часа. Намерих екзит. Изход, моля те. Добре, забравих, че ти играеш Roblox на български. Да. Обаче без тебе доста по-бързичко минавам. Че не трябва да се спирам да... Да ти махам главите от екрана ми. Защото аз ако умра, щеше да е от тебе, не от чудовище. Аз ако умра, защото не ме предупреждаваш заради звуците. Ето го изхода. Опаля. С тия забавяне, не се разглеждаш по стаите, няма никога да стигнеш за 2 часа. Е, аз и пари се планирам да взимам. И вече няма как да стигнеш за 2 часа. Ще видим! И аз си мисля, че те отброяването го почнаха... От самото влизане в Rooms, не от началото на Doors. Да, да, аз така ще го броя. Като най-вероятно ще има леки кътове някъде, хора. Не, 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 без кътове, искам без кътове. Видим кой ще издържи. 3 часа клип. Ето, само знаех си. Как си знаех? Тая врата директно я давам назаден. Добре, аз ще гледам едно интервю, докато говоря с това. Болка. Е, тия тука чакане най-вероятно ще кътвам просто, защото той е сега господин Усмивка, какво да го чакат хората да си тръгва? Еми, притеснително е. 421. Надявам се след 500-ната да има някаква почивка 50 стай, просто напред да даваш. Айде малко злато, въпреки че имам доста. Мале, мале, ако знаеш колко пари събрах, просто... Аз ще дойда след 2 минути. Добре, да видим колко стаи ще видим за 2 минути. Айде. Максимална газ напред. Аз мисля, че за... Под час и половина може да се мине. Ако не събирам парите, разбира се, че това също бави. Буквално всяко едно отклонение по една секунда. Ау, батерии нямаме обаче. А така. Намерихме. Не съм предполагал, че днес ще бъде толкова добре. Опаля. Идва! Изрод! Айде, минавай! Пътувай! С влака! Идеално! Добре, че няма и грешни стаи, защото ако трябваше да помня и... 400 стаи... С номерации и така нататъка... Щеше наистина да стане много тежко положението. Чудил съм се дали някой път на стрим... Да не направя опит за минаване на всичко това. Но така като гледам как е тръгнало, май ще успея да го мина. Надявам се. Аз съм тук. Добре. Аз съм на 4-4-4. Това ще го мине, мамка. Нашата система 4-4-2. Трябваше да го пееш на 442 минута. Еми не се сетих, съжалявам. Колко са ще те убият, ни комбота? Стига де, не ме кълни! Затова ли толкова тежко трай хардвам?
Пак кое try hard. Ти просто си увеличил звука. А. Това е кое try hard. Е, добре да е. Ама за усмивката, не. За това, което не. Мига на екрана. Аз try harder, докато не ги чувах. Особено с тия витамини как избягах назад, ама... Това в момента, което правиш ти, не е try hard, защото е буквално basic начин за игра. Няма как да try hardиш на Doors. Добре, добре. Не можеш. Проблема е, че... Не искам това цялото натоварване да е било на празно. Ох, абе, в тия стаи защо нямаш шкафове? Ерния ще пушиш, възпиле, внимай. Добре, стая с шкафове, успокоих се малко. Че доста не, време нямаш шкаф. Опа, идва приятел. Екран. Абе, вас. Чакай, не чувам нищо. Викам, че ще отида да пусна една хубава вода златна. Добре, пусни, пусни. Аз ще събирам злато. Ще крада. Колкото мога. Мале. Дали няма да получа? Рекорден брой пари. След този рън. Ако изляза, дали ми ги дава всичките? Не помня как беше това. А и тука ударум се друго май. Монстрът, докато се върне, трябва да съм стигнал до 500-ната някъде. Вече от 40 минути мисля, че съм в The Rooms. О. Батерийка. Злато. Е, това беше отвратително гадно. Това беше наистина отвратително гадно. Газ. Газ. И парите на Макс. Още един изкочувам. Задъра. Си взема те скинти. Ей, не излизай. Няма бе, не бой се, тос пък. Мютвам се, защото направо не мога да говоря повече. Що? Брат, не знам какво ти говоря. Здравей, как си? Добър ден. Добър вечер. Остани де, бъди моята морална подкрепа. Не мога да те подкрепя. Преди малко щях да се гътна. Знаеш какво стана? Усмивка плюс това на екрана. Направо... Да, казвам, е, такава се увеличават комбутата. Ми увеличават се стабилно. Виждаш ли докъде стигнах? Светни ми номера. Е, не ето. Си много далече. Ами, това е за 40 минути. Аз си мисля, че за по 2 часа може да се спидранме. Ако можеш да имаш повече витаминки. Или ако си с хак. Е. Това е вече малко мизерно. Айде, спид хак, без такова за чудовищата. Що? Ако ще хакваш, хакви с всичко. Няма да. Смисъл само с едно нещо. Еми, защото това реално не е чак толкова голям чит. Просто по-бързо минаваш. Голям чит. Може да се измъкнеш от отидва отпред, брат. И от този гад. А! Чакай, наистина, опа. Аз се измъкнах от него, аз го надбягах за витамини, извиняй. Добре, спид хак, но когато се спавне чудовището се изключва. Това е буквално спойлер и не ти празни вече. Мале. Могу да играеш. Айде, доближаваме се! Не се доближаваш, до половината се доближаваш. Да! А не е доближаване. Доближаваме се до средата! Не мога да повярвам. Мале, не ми се мисли, ако трябва да го правим това и за тебе. Няма да е днеска спук. Определено Лично трябва да бъдат два различни дни. И определено не трябва да умираш. Аз няма да умра, защото ти казах вече, че като го почна това, си набивам звука на 300 трилиона и няма да има проблем. Добре. Аз сега играх сигурно на две чертички звук, ярно колко съм играл. Ама... На три чертички, извиняй. Боже господи, аз съм на фул. Ма много е силно на фул. А, не? Ти ми скърцат в ушите, не мога да... И в момента съм давай. И ето, чувам го, само когато е в стаята. И малко преди да влезе точно.
Да, да, то е невъзможно. Тук са много бързи, трябва да имаш хубав звук. Между другото, аз ако получа всичките тия пари, които имам, няма да се налага да събирам пари до края на живота ми. И ти ще ги получиш достатъчно, така че... Ако се умножат по две... Ще бъда господ. Няма, няма. Искаш айде! Петстотната стая! Няма ли пилот за 500? Ми няма. Е. А, виж по-различен. А, не. Не, по-различен. Да не кажа кой. Добре, добре. Радвам се да видя тази цифра на екрана. Сега тук винаги като го отворя давам назад първо. Ето заради това. За да не си използвам витамините. Винаги на тази става получаваш злодей. Ми не, винаги, ама се подсигурявам. За да не ги използвам тези витамини. Нещо случайно, ако стане чак тогава. Така. Чил. Мале, мале. Внимателно. Внимателно проверяваме. Без много да рискуваме. Най-вече парите. Мале, ама казвам ти. След стая номер 200 давам много пари. Буквално съм се нагълтел като животно. Идва чудовище ли? Да. Твоя приятел. И се връща даже. Мале, как тропа... Земетресение, брат, ценал съм в Турция. Не го каза, нали? Не каза го. Така, оле, нещо много бавно ги минавам. Това със Шкембето, веро ли е умрява в турското земетресение? Не, не мисля, не знам. Надявам се, не. Изчезнал е някъде, много хора говориха, че е починал това. Дано не. Много гадно. Това срещу природата не можеш да се пребориш. Айде! Бавно, но славно. 514. Ей, такива всички стаи да са. Може да предположиш горе-долу колко пари има? 6200. Не. 5900. О-о. О-о. Мале! Добре, че ми каза, че отпред има шкафове на усмивката, иначе... Винаги има. Щях да гълтам хапчета, тежко. Тоя момент наистина ме оплаши. Може да лапнеш шкафовете да го надбягам. 25 стай назад. Абе, за толкова май няма да мога да го... Надбягам. Е, докато издържат витамините, след шкаф ще видиш някъде. Така. Аз изпуснах всички шкафове, бац. Не за хватилник. Опа. Те очите ми почват да бъгват вече се толкова стай, разбираш ли? Василе, аз дето гледам две неща едновременно от тебе един клип. Ми бъгват очите, то за тебе няма да гледам. Ето го пак. О, чувам друг изход. Така. В следващата стая. Ето тук. О, врата почва тежко да ме боли. Това е откачено, което правя. Тази игра е лудост просто. Много е дълго това. И факта, че нямаш място за почивка, освен един гардероб. Ми влизаш в гардероба и си почиваш, ако ти се почива, бе, не е тук. Да, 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 и го минаваш 20 часа. Еми, ще го купнеш. Може да си спреш записа за малко запазване. А, не. Или пък защо не? След малко. Абе, по-добре сега, че представи си... Не, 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 искам... Някой тира джия бута таблотови. Ага. Искам точно на един час от The Rooms да видя...
докъде ще Василия, съм стигнал. Не мога да ги сметнеш ли после какво? Мога, но искам сега на живо. За да победя хакерите. Не си на живо. За мен съм си. Това, че хората ще го гледат на запис, е друг въпрос. Е, разбира се, че за теб си си. Идва изрут. Опа! Ти си на живо за двама човек. За себе си и за мен. За мен да купим. Тей. Продължаваме. 533. Повечето мина. Оле, помислих, че два пъти подред се пусна един. Направо... Поваля ми косата за секунди. Так, с... Намалям те и се чуваш все по-силно и по-силно. А, обратен ефект. Кой ще кажеш? Или крещиш като... Идва! Мъртъв си. Оу! Точно преди да вляза в шкафа, човек, се появи тоя на екрана. Ти внимавай, че... Вече си на 500-на, да няма да излезе да направиш. Мхм, кой да направя? Цялата чудесия. Да, знам. Не бих се върнал сигурно близкия месец в тази игра, ако сега няма мина. Така че хора, да си знаете. Това нещо наистина е голямо мъчение. Ти в момента губиш излишни секунди, които ще станат в последствие в минути. Е... За да вземеш някакво тъпо златно килче, да ти без това имаш толкова много пари, дет не ти трябва. Не, искам да поставя рекорд за парите. Няма такова нещо, като да поставиш рекорд за парите. Е, за себе си! Искам да мина 10 000! Баба знае. И вече си го поставил. Ох, пак се чу нещо за мен. И никога не си имал над 2000 пари преди. Над колко? Над 2000 не е, си да, имал бе. Никога. И ти вече си поставил. Следва си направи някакво добри ръна. Опа, екран! Дървам се. Казва да... Я да видим какво имаме насам. 550. Бройката започва да намалява и това ми харесва. Някой звъни на вратата. Съжалявам, но ще почака. Ох, това е паричка. Помислих, че... батерия! Губя думи вече. Трябва ми батерийка. 555. Айде, let's go, ето батерия. Даже две. Красота. Минахме 10 000. Let's go. Монстра изчезна. Не съм, просто не говоря. Да. Разбирам ти болката. И на мен често казано не ми се говори. Но трябва. Не, за да не ми гръмне главата. Това е твоя канал, Василе, ти забравявай го на аудиторията си, кога да ти кажа. Мале, шах да умра! И умря. Тост пък. А, не, не звучава. Чудя се дали на последните 10 стаи да изгълтам всичките хапчета. Да се надрусам. На животно. Запази си едно, запази си едно хапче. Не, бам се, бам се, няма да рискувам. А, 568. О, 69. Васко... Искам 669-та стая. Това нещо как ще го обработиш, това е животно. Еми... Няколко дни ще го обработвам. Това е звер. Ти ще трябва за няколко дена да го обработваш това живот. Да, това казвам. Той буквално компютъра ще каже, ти нормален ли си? Още 7 минути и става 1 час от както съм в The Rooms. Така че не мога ми кажеш, че толкова бавно са го минали хората. Бич, казвам ти. Хакера, с всичките си глупости. Час и 40 минути. Аз за момента съм на 53-та минута. А он е нормалният човек за 2 часа и 8 минути. Не знам, мисля, че по-бързо ще успея да го мина.
Ако щеш, не знам какво ще ти кажа, ама... Представи си, минавам го и ми показва световен рекорд. Василия, има хакери, някой ще сигурно се телепортна просто накрая. Да. То това трябва да бъде директно и стрит. Той е ачивмент. Да, бе, човека. Някой ще занимава да го трие. Ами аз... Ако видя човек с такъв ачивмент, няма да играя самата игра. Защото съм виждал. На много хора, особено в Roblox игрите, не им показва ачивменти. Повечето хора, които играят Roblox, го играят за забавление, не за да играят. Е, да, да. Мъчение. А, няма как да няма някакъв, който е с рекорд на Гинес, например, за най-много ачивменти или нещо такова, не знам. Никой няма ти даде рекорд на Гинес за ачивменти в Roblox. Що не? Голяма игра е. Може ли ти дадат, не знам. World of Tanks имат рекорд на Гинес, така че сигурно и Roblox трябва да имат някакъв. Еми ето! Roblox е по-играна. Със сигурност. Мали, имам чувство, че не минавам стаи, разбираш ли? Имам чувство, че седа на едно място. Че, да чуя нещо. О, моля ти се, не се появявай. О, защо бе? Винаги е тука. Винаги. Ама това ме бави! Реално само заради този пич се бавим, защото се връщаме назад. А и другото, което той е на късмет, дали той ще се върне или не. Така че ако както преди се връщаше по 100 пъти, това ще ни забави ръна много. Василе, аз как ги гледах другите, те имат много повече чудовища по принцип. Ти си паднал някакъв рън, който има много малко. По принцип. Абе, има си. Така че затова си доста бърз. Има си чудовища. Ето, че има чудовища, има. Нямаше никакви чудовища. Сега по-натъпно. Пак ще да стане бавно. Няма вече да се отклонявам кой знае колко много за пари. Само е така, когато съм и по път нещо и когато съм много. О, боже, усмивката! 4 минути до 1 час. Реално, може вече да е минал 1 час, но не съм сигурен. Приблизително казвам. И съм минал повечето от играта. Даже... бая, бих казал. Мале, мале, мале. Хората само като видят колко е дълго това чудо. Оп, изход. На 600-ната. Батерия имаш ли? Да. Ева тука. Само още 398. Стискайте палци. Няма да е напразно този рън. Дали ще получат двойна ачивмент, ако мине и двете игри? Някакъв такъв ненормален ачивмент. Опаля. Идва изрут, сега ще се появи тоя на екрана. Не, няма. Добре, интересно. Последните два пъти го нямаше, така че скоро трябва да го очаквам. Най-вероятно ето тук. И на усмивката. Няма усмивка. Наистина тежко въздишам вече. Започки да огладнявам. То когато си съсредоточен, много по-бързо се изморяваш. Пари, пари, пари! Ще ги взема и бъд... Не, не ми трябва. Тук няма шкаф. Много. Това са по 200. О, не! Няма! Супер! Тази батерия ще я взема. Тук 4 шкафа, добре сме! Мама мия!
Ей, тук вече съм почти сигурен. What? Добре, добре. Май. Зад мен. Почивка! На 500-ната и още да си почивам на нея. А? Ще да съм спрял на 500-ната и още да си почивам на нея. Нали? Мазохист съм. Много мраза трайхардери. Ти си обичаш да се наричаш. Макар и да не си. Е, не съм от най-големите, понякога. На паркури най-често. Там не отричам. Мале! Накрая ми излезе и червения и парите, човек! Мале, изкарах си акъла! Че ще... Ще е много гадно, ако на последните... Последните стаи ти излезете от червения и те щупи целия хилд. Чай, че ме стърби носа. Но наистина много тежко забогатях, ако не е друго. През носа започнах да усещам морски въздух. Какво значи това? Не знам. Само още 10 стаи. Айде! Той е изрода отзад. Да, доста чудовище идват вече. А? Доста чудовище идват вече. Ама той до сега беше така, ти просто явно не си ги забелязал. Наистина много изморително. И току-що официално, според мен и според мое изчисление, мина един час от престола ми в Рунс. Ти каза за час и 40, нали? Да. Еми... Да, за час и 40 мисля, че и при мен е възможно да се мине. Не. Що не? Той хак какво му дава? Скорост. А, опа, чай. Виждане на шкафове напред е стаи чудовища. Това за чудовищата да не му помага кой знае колко, защото така или иначе не може да ги избегне. Но за един час стигнах до... Близо 700-ната. Но от безкрайни витамини. Там е безкрайни витамини, обаче и безкрайна светлина също. Светло му е през цялото време. Така па не е толкова интересно. 650. Още един изход чувам. Целта му никога не е била, Василе, да... Забрах какво ще да ти кажа, брат, че отгледам две неща едновременно. Ха-ха-ха-ха. Ми аз и загубих мислите. О, не. Умрях! Не! Нямаше! Айде! О, не! Не! Айде, вас е до другия път. О, не! Болка. Не! Брат, защо не видях шкаф? Абе, нарекал мазохизъм. Не мога да повярвам. На коя стая умря, видя ли? 654-та. Е, сега ще път 700-ната, по-нататък 800-ната, така да път... Не могаш да си разбия главата от нещо, разбираш ли? Разбирам. А защо не ти дава да се съживиш? Не мога. Не знам, не ми дава просто. Невъзможно е в дърм да се съживиш. Ужас. И от 12 000 пари получих 700. Ти се ебаваш. Еми, лоша работата. Ами, надявам се да има хора, които са стигнали до тази част. Искам да благодаря на всички, които са изгледали видеото от началото до края. Ако желаете още на Roblox Doors, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре.